Здравейте хора, аз съм Minecraft Boy 02 и днес ще опитам да съм малко по-тих, но днес ще бъда придружен от... Мен, Fuckboy 13. Да, Какво става, хора? да. Както и да е, днес ще правим Build Battle и ще правим робот. Ще те победя. Този, който спечели, ще... Тоест аз. Добре, ще решава какво да правим другия път. Така че... Така, нека най-добрия да победи. Благодаря, брато. Още си така. О, вярно. Не съм се влязал. Още си така. Знам. Изправи се. Опитвам се. Така, Готов. нека най-добрия да Чакай, че победи. се заби. Да. Благодаря. Да се здрависваме. Добре. Готов. Хайде. 3, 2... Ама чакай малко да те питам един въпрос. Отиваме на някъде си и почваме да снимаме. Не, така, виж, аз съм направил малка стена. И ти отидеш на там. Добре, айде. Там. Добре. 3, 2... Чакай, ела, да се гледаме. Чакай. Ти път брал ли си тоест нещата, които Не, ще не използваш, трябва. защото и аз не Чакай, съм. не дай. Добре, Така, да се гледаме. Настани до стената си. Точно на това купче. Така. 3, Опа! Сори. 2, Чакай, ще го махна. Не, чакай. 2, Добре. 1... Нека аз победя. Не, кай да победя. Аз съм Така, не ми Използвате гледате. всякакви материали, нали, брато? Да, Супер. и не си гледаме роботите. Да, наистина. Ще е малко тъпо, все пак. Аз си подбирам яки материали. Не само ти. И екраните няма да си гледаме. Няма смисъл да си ги гледам. Така. Супер. Какво супер? Имаме робота? Не. Това е само... Аз ще го направя... Защо въобще го взех това? Само да ти изпойлервам едно нещо. Аз ще го направя така, че да мога да се качвам в него. О, нима? Супер. Звучи интересно. И да го управлявам по един начин. По един много специален начин. Не можеш да го управляваш. Мога да го управлявам. Не можеш да го Мога да го управлявам. Не можеш да го управляваш. Мога. Добре, айде ще видим. Хайде ще видим как ще го Не управляваш. забравяй, играя Minecraft. Освен ако не използваш мод, не. Без модове. Казал си. Значи играя Minecraft Pocket Edition от 4 години. Това ми е ясно вече. Така Чакай, че- от 4 или са от 3? 4. Сигурен си? Мгм. Защото ще те спомним от 3. Ма аз си играя от 4. О, нима, супер. Имаме 10 минути. 10 минути? О, стига бе. Хайде да няма време. 15 минути. Ти си много гаден. О, сериоз. Докато го направя кръка ще отнемат. 15 минути. Ето не знам как ще му е кръка. Хайде да нямаме време, човек. Време. Стига да е. Гаден си. Така е. И аз съм гаден, така че. Що ми си казал? Казвал съм, разбира се. Мъка. Ще бъде интересно. Да, всъщност наистина ще бъде много интересно. Така е. Ако искате да ни видите да правим още неща заедно с приятеля ми Футбол Fuckboy. 13. Да. Просто ми дойде. Може... и аз не знам какво може. Ти не знаеш какво. Да продължим с нещо като поредица или? Да, то ще си имаме поредица, но мога просто да правя по-често клипове с него. Може би на Survival да го покана. Да, няма да е зле. Или пък ще бъде много зле. Нека зрителите да решат. Не, че има много зрители, ще са абоната. Не го споменавай в клиповете, така ще излагаш още повече. Не, че те не могат да видят, не. Но... Как е твой робот? Още... Всъщност е доста смешен. Моя още строи и изобщо не мисля, че ще стане нещо от него. Той му е така. Моя е много смешен. Ма питаш се моя, по-добре ти не отговаря. Всъщност... Да не би да погледна. Не. Добре.
Защото, както знаеш, това е против правилата. О, Горе-долу де. Не е 100% против правилата. ясно. Е, 100% против правилата. Примерно, е така се въртиш, нищо няма да стане. И без това всеки си има своя идея, няма смисъл да те гледа. Да. Или пък има. Ей, все пак всички, които гледат, да знаят, че съм малко новак и не едва ли ще излезе нещо, кой знае какво от моят робот. Да, бе, новак. Играеш го. Играм го доста време, но скоро не съм го играл, тъй като или съм нямал възможност, или някаква друга причина. Няма значение. Моя робот ще стане много смешен. Той има. Ама ге, моя робот е ужасно смешен. Ако видиш моя, няма дори да си направиш труда После да ме победиш. ще ги гледаме. Не, Какво? нещо свързано с работа. Малко му пребах кръка. Браво теб. Ако знаеш мой кръв смеш. И ти какви цветове използваш? Най-разнообразни. А. Колкото да има. Мгм. Определено ще се засмееш, ако го видиш. Определено ти ще да нещо. Добре, но как ще решим кой е по-добър, защото... Ами... Някой... Аз не знам. Освен да питаме зрителите. Да, зрители... Вие може, ако искате, може да решите. В смисъл в другия ти епизод да ни отговорите. Не знам, като коментар. Като коментар, да. Или примерно лайк за теб и шар за... Не знам нещо такова. Шер и лайк. Не. По-скоро коментар викаш. Да. Да, и аз така мисля. Не знам ли. Ама имам страхотна идея. Отдавна не съм стоял така Имам страхотната идея. на креатив. Нещо... Смисъл. Нещо смислено. Ти никога не строиш нещо смислено, така че... Имаш право. Само ми хрумна една идея за нов епизод, смисъл... Нова поредица или? Не нова поредица, ми... Примерно, ако тези, които гледат клипа, да кажат някакъв обект, който да не е много мащабен или труден, и ние да се опитаме да го построим, или ти, не знам. Да, може. Би било интересно. Бют поне, батъл, според мен. нали? Аз би го гледал, за вас не знам. Тази учеше толкова странно. Аз бих го гледал. Странен. Аз бих го гледал, за вас не знам. Айде бе, където си дед ми трябва. Така. Ойде, ще използвам той, че не го намеря. Моя робот е малък, древен. А моя е ужасен. Много смешен. Направо ще паднеш. Ще видим. Дали ще падне ли. Ще станеш. Да. Това тук ма го предах. О, трябва да ми е по-голям. Работа. Добре. Робота. Що си казвам? Признавам, че звучеше много странно. О, сериозно? Трябва да ми още по-голям. Работа. Да, още по-голям трябва. Така. Как върви твой робот? Баш тук. Баш тук. Звучи интересно като за баш тук. Защото е баш тук. Тесно. Ще го направя така, че да стреля водо. Охо, сериозно? Леле, вече, ако наистина го направиш така, тогава наистина няма да има шанс просто. 10 минути минах. Сериозно? Добре, айде, когато е готов. Знаех си. Аз ти казах, че така е по-добре. Добре. Ти не ми повярва.
Как можа? И след турската музика по турските сериали. Мали да не са оправили бъга с знаците. Ти ще ме победиш 100%. Моя 5 пъти става. Сигурен съм, че това е по-добре. При моя има някаква зомби в лопата. Сериозно. Си помня съм истината. Защото не видях. Знаеш ли директора днес има рожден? Виктор. Директора. О, да, малко е стан. Хем е директор, хем рожден ден на 15. Да, днес е 15 хора, започнахме училище, така че ако някой видеа просто не мога да снимам, то е защото или имам някакъв много важен изпит, за който ще трябва да ви предупредя, или аз не знам, просто училище. Знаете как е. Предполагам, би трябвало. Това е тази крава. Чувам крави при теб. Сигурно, защото ти си близо до мен. Добре. Или не бъде. Аз все още се колебая за материали за ръцете. Лава или вода да пръска? По-добре лава. По-опасно е. Да, но лавата ще бъде малко бавно, така че по-добре вода. Да, по-добре. Така, готово. Готов си с работа? Да. О, аз не съм. И когато се активира, ще убие едно зомби. Супер. Само, че моя няма да може да прави такива неща, така че... Хей, нали ще ме чакаш? Ако искаш си прави нещо друго за занимание. Да, добре, аз просто ще изпипвам детайлите на работа. Извинявайте, че съм бавен хора, но все пак. Отдавна не съм играл, пък и... Той по принцип е бавен. Да. Говорим за играта, нали? Да, разбира се. Не ли ми прозвуча или това бе така, или беше метафора? Няма метафори. Аз не говоря с метафори. Аз не говоря с метафори, аз говоря с уста. Добре. Радвам се за теб. Яко. Така, моя робот изглежда ужасно. Не гледаш моя. Ти си точно. Влади, здрасти. Ти си точно дома. Не, блъсна се в моя за малко. Магни се оттам, ти си точно при моя. Влади, има да те не се обръщи. Добре, няма. Аз само си гледам моя. Какво е ужасен. Ако видиш моя, ще паднеш от смях. Не, сериозно ти казвам. Всъщност, да, лава може да е по-яко. Това ще само преди. Всъщност, отдавна бях се опитал да построя човек и беше много смешно. Но това е работа. Мога и другото да го направя. Да стреля. Да, това ще бъде добра идея. Само че с лава онова ще стреля. Ей, да. Да, наистина може от едната страна вода, другата е лава. Ти да не ми погледна робота? Защо ми да ти гледам робота? И без това съм почти свършил. Опа, сега ти видя това. Ще да се засмешвам много силно. Казвам, ще ме вярвам. Май ти вярвам, ще ти вярвам. Ходи на български. Урод на български. И в Facebook всички се го повтарят. И просто няма. Това не съм го направил така, че да убия зомбите, защото зомбите много пъда. Говоря на хората. Добре. Дано да ме чуват. Защото... Дано да те гледат по-скоро. Не ми чувствам. Не съм чувствам. Ей. Какво? Ще видиш. Какво ще? Ще видиш как те побеждавам. Ти ще усетиш горчивия вкус на зъб. Сега бих могъл да се затапя сам на листа. Защото... Ти постоянно там се затапяш, така. Това беше преди. Просто исках. Колко преди? Седмица? Не. Две? Не. Година близо. Не знам. Как искам да погледна на там? И аз така. Искаш да погледнеш това робот? Не, искам да покажа твоят робот. Моя робот е странен. Айде, почнах по главата на това. Сега
Сега на главата ли си? Аз го направих целия, направих го така, че да функционира пъти. На сама. Не знам, мисля, че му е готин. Надявам се. Да, стигнах половина. О, моля те. Господи, и там правиш такива. Искам да стигна малко от него работа. Аз просто ще му добавя светлина. По-добре. Светлина. Не. Че докато ти такова, аз мога да му направи док. Докато аз към ти мога да кажеш това. Аз не Тор, док. Втори казах. Втори, да. Тор. Точно това ще направи един малък. Тор? Не, док. Док е смисъл... Знам кой. Той изгря слънце за теб. Горе-долу 12 минути. Наистина се надявам да не закривам микрофона. Тук аз не работя с микрофон. То е това на слушал на аз пък. Това е тук, защото почуках да не се чува. Че я си док направи вече. Верно. Да. Малък спретен док. С две липи отпред. Какво е? Аз почти приключих още малко. Опа. Дори се го обезопася. Дока ми. Помагай, айде Иво. Аз почти приключих. Айде. Добре, аз ще го обезопася, докато ти приключваш. Не. Стана ми много малко. Определено ще се засмееш на моето. Адено. Ама надали. Напротив. Точно така ще. Не, даже знам как да го направя, ще посмешно. Целта ни не е да е смешно. Знам, но никой не отказва на смешно, нали? Има много хора, които отказват на смешно. Примерно, бездушните ми хора. Надявам се, да, няма такива. Аз също. Айде, дори се обезопасих дока. Моя май ще даде. Дори му добавях и светлина. Аре биво! Остана ми много малко. Всеки момент приключвам. Добре, аз ще... И... Продължавам с сика. Да, чух. Като Иво или по-скоро от мен. Да, тук ще си издаде истинско име. Добре, дори ще тествам дока. Тествай го, не можеш. И съм приключил. Чакай, не съм още. Готово. Приключи. Добре, твой. Погледни към моя. Лол. Казах ти. Лол. Твоя е готин много. Моя... И твоя печели определено. Аз съм сигурен, че моя спечели. И аз ти казах, че не съм добър. Добре, представи го. Добре, ето го Фъкчо. Фъкчо. Това е моя. Погледни, я така. Както виждате, не съм хабил цветове. Да. И надявам се да ви е смешен, защото... Виж аз какво направих за това време, когато ти направи това. Да, наистина, доста по-добре. Само искам да видя как го управляваш. После. О, супер. Пак, Влади победи. Аз и знаех, но все пак интересно беше. Добре. Това е МБ-02. Робот с големи възможности. Като тази да ме унижили. Представи. Има си док, през който се влизат в операционната. Така. И сега, хора, се пригответе. Защото ще изстрелям големите момчета. Това беше много странно. Дано да проработи. От това, тази техника не съм я използвал от много време. Така, 3, 2, 1. Кажи ми дали работи. Така, работи ли? Да. Работи ли? Да.
Но само от едната ръка. От другата почва лава, но е по-бавно. Браво! Ей! Продължавай да гледаш към него. Ей! Малко зле спонси. Нищо! Ей! Казах ти. Много ми харесва. Да, яко. Не трябваше баш така да става, но... Бе, добре, бе. Ей! Да, наистина. Ще ти дам водата, аз вода. Добре. Като цяло беше един интересен и забавен клип. Да, поне аз така си мисля. И аз така. Поне ние така си мисля. Така. Кажете ни дали ви харесва. И ползвах техниката на знаците. Пади и погледни. Ти с мен ли сте биеш, бе, чай си с вода с меча? Да, добре. Ами, кажете кой побеждава. Този, Фъкчо или Мъбън-2. Прилича на някакъв циганин с един зъб. Да. Или пък Или този... Мъбън-2. Мъбън-2. Така. Искам и аз да го изпробвам, може ли? Не, това вече само поведнъж може да изстрелваш оръжията. Махни се от моят робот. Добре, искам да снимам вътре. Това? Просто влезни вътре. Да видим Аз колко. вътре, вече. Ама клекни на стола. Добре. Хоп. Чакай малко. Клекнах ли? Не. Чакай. Оп, готово. И това ще бъде за днес. Ти си в моя кафе смешно. Запази моя. Добре, няма да. Той си е добър. Да. И... Аз имам един мащабен проект. Аз го запалвам с TNT, да знаеш. Не дей. Не дей. Ей, не дей. Добре, няма. Не знам, че не даваш. Тогава, нека ли... Може ли да унищожа своето творение? Да, Ако не си го заповядай. унищожи. Това. Аре бе, фък мен. Не се излагай. Можеш да унищожиш главата. Преди да е късно. Жалко, главата вече няма. Има малко от краката. Аз ти гръмнах. Извинявай. Не си. Крака си ми Чакай гръмна. малко, защо не мога да летя? Аз съм клекнал за това. Гръмна си ми крака. Аз ти гръмна цело. О, така ли ще играме? Не, добре, не ми гръмвай. Не, сериозно, не ми разрушавай работа. Ти защо разруши моята? Защото Само това ще направя. Лесно можеш да го спреш. С един торч. Добре, с едно TNT. Не! Стига става. Добре, спрям се. Добре. Всъщност не съм. За това... Добре, просто махни лавата, защото ще приключваме епизода. Чакай. Готово махна. До някъде. Добре. Това беше всичко за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал, т.е. надяваме се. Все пак Влади снима клиповете ви. Да. Minecraft 2.02. С специалното участие на Footman. Добре. Това беше за днес. Кажете кой робот беше. Моят, който вече и без това го няма. Или неговият, който е с... Който е по-хубав. Не, че нещо, ама това наистина беше много. Нормално, не съм играл от колко? Близо 2-3 месеца. Плюс това отдавна никога не съм строял робота и... Честно казвам, си сигурно си имал стотици идеи. Аз просто ми хрумна на мига. И на мен? Само искам да те питам едно нещо за роботите. Защо тук има... Ето тези. Тук смисъл тези... Да. Тук, а тук ги няма. Така? Добре. Просто така ми от дизайна. Добре, опа. Добре. И това беше. Това беше за днес. Аз си изключвам хора. Що? Чакай. Това беше за днес. Чакай, ще мина third person. Така, застани до мен. Гледай на там, където аз гледам.
Ама до мен точно. Защото виж. О, да. Чакай. Така. Ама гледай на там, където аз гледам. Така. Готово. И това е всичко от днес. Ела, слезам на земята, искаш ли? Добре. Това е всичко за днес. Добре, това е всичко за днес и чао! Кажи Май чао. забих. Чао. Чао от Footman и от Minecraft Boy 02. Чакай. Хайде да е. Добре, просто... Да сме, няма да се оправя скоро. Добре. Чао. Добре. Чао, хора. Чао и от мен.